звезда ще поправят и Иридия. Само ни дайте шанс. Ще се справим, обещаваме. Какво мислите? Аз не знам. Вие сте последната ни надежда. Да се обединим. Започваме след 3, 2, 1. Козмик с магия! Козмик с магия! Ще се справим. Не се справихте. Измамиха ни. Нищо не се случи. Какво стана? Не разбирам. Казахте, че магията ви може да го поправи. Мисля, че ядрото е твърде пострадало за магията. Права си, Стела.